Номинациите в категория журналисти и интернет-базирани медии. Антон Гърдев, Filibe.com. Валентина Стоева, Детскикниги.com. И блогът Четецът, Четецът.com. Награда ще връчи Румен Леонидов, носител на званието рицар на книгата от миналата година. Видим сега рицарка ли, пак ще бъде. Да, рицарка Валентина Стоева. Честито. Честит празник на всички. Много се вълнувам, тъй като тази награда е едно признание за всичко, което не само аз, а и колегите ми правим за насърчаване на детското четене. И истината е, че тази награда вероятно никога не би дошла при мен, ако не бяха хората, които стоят до мен. Искам да благодаря на първо място на Лора Филипова, моя най-верен съмишленик. И разбира се, човека, който всъщност преди 6 години ми каза, че трябва да се занимавам с това, Александър Кръстев. Благодаря на всички. Освен сайта Детски книги, представлявам фондация за насърчаване четенето детски книги, която се надяваме скоро да стане едно нещо, което липсва в дома на детските книги и този дом да представлява българската детска литература по света. Направили сме кратка крачка. Вярвам, че ще ви изненадаме за напред и следете всичко на детски книги.